Замезители, опакованата триумфална арка в Париж приключи живота си на инсталация и проектът остана завинаги в историята. Който го видял, видял. Както добре знаете, това не е първият знаков обект в Париж, който българинът Христо Явашев е трансформирал. Още през 1985 година Франция дава светлина за опаковането на най-стария мост в Париж – Поньов. Министър на културата тогава е един от най-уважаваните съвременни европейски интелектуалци – Джак Ланг. С него сега ще ни срещне кореспондентът на BTV в Париж – Десислава Минчева. Съвременната френска култура дължи много на Джак Ланг, заради смелостта му да налага провокативни артисти, да усеща таланти в зародиш, да ги подкрепя и да защитава мнението си пред редица френски президенти. И всички те са се съобразявали с него. Връщам го от 36 години назад, когато Христо прави първия си разтърсващ пробив във Франция. 1985. Годината е 1985-та. Вие тогава сте министър на културата и точно тогава Христо опакова Поньов в Париж. Имаше ли спорове? Защо Жак Ширак, който тогава е кмет на Париж, е против? И вярно ли е, че признава: този проект никак не е лош, но аз нямам право да го кажа публично? Истина е, истина е. Познавах много добре Христо и Жан-Клод. Бяхме приятели. Следих работата им по света, основно в Щатите. И един ден те дойдоха при мен и ми казаха: от много време мислим за опаковане на Поньов. Идеята беше развита. Стори ми се прекрасна. Това тогава шокира ли ви? В никакъв случай. Идеята беше революционна, но много развита. Това е естетически акт, много силен, много красив. Той дава нова светлина на архитектурата на един паметник. Линиите изглеждаха още по-ярки. Много ги окуражих, но се сблъскахме с опозицията на консерваторите, особено в кметството на Париж. Струва ми се, че беше едновременно политическо и естетическо противопоставяне. Имаше хем глупав политически фанатизъм, хем те бяха толкова консервативни, че истински нищо не разбираха. Но кметството нямаше как легално да се противопостави и в крайна сметка Жак Ширак се съгласи. И дори лично дойде да поздрави Христо, когато вече се беше убедил в успеха на инсталацията. Като сравнявате дебата тогава през 1985 година и днешния около Триумфалната арка, струва ли ви се, че културният свят, не само във Франция, се е развил в някаква посока? Може би съвременното изкуство стана достъпно, нещо нормално. Изчезна противопоставянето на традиционно и съвременно. Така днес опаковането на Триумфалната арка е общо прието и има голям успех. Вие наричате инсталацията поетичен жест, но много българи, които разбира се имат право на мнение, възроптаха срещу факта, че това е националният символ на Франция и е липса на уважение. Коментарът ви. Няма никакво съмнение, че преди 15-20 години опаковането на Триумфалната арка би било невъзможно. И аргументът с уважението щеше да бъде използван от десните националисти. Ама как ще пипате национално богатство? Къде ви е патриотизмът? Отговорът е, че инсталацията на Христо е начин да се види, че този паметник на победата и армията може също да е паметник на помирението. И това е прекрасно. Имате ли принос за зелената светлина, която президентът Макрон даде за опаковането на арката? Той поиска ли мнението ви? Има голямо уважение в отношенията ми с президента Емануел Макрон. Мога да си позволя да му кажа какво мисля и той често е съгласен. През годините бележитият политик е направил много за разцвета на френската култура. Винаги обаче съществува риск от конфликт между държавна и местна власт, между меценати и държавни помощи. Как могат да се сдобрят културната политика на една столица с ролята й да дава насока за културния живот на цялата държава? За жалост, много от кметовете на столици не могат да се гордеят с културните си политики. Не са направили нищо разтърсващо, нищо ново, дълбоко.
Не всички, повечето. Във Франция държавата е много силна и определя културния живот, включително и в столицата. А градът Париж винаги е бил доста резервиран и консервативен. Това тенденция ли е за столиците в Европа? Не. Но някъде в Европа централизираната държава не е толкова силна. В другите страни столиците са по-автономни. Има градове, които вършат прекрасна работа. И във Франция също. Тук има градове, които са много по-креативни и иновативни, отколкото Париж. Изкуството и артистите трябва да се самофинансират или държавата трябва да помага? Мнението ви на бивш министър на културата – самофинансиране или помощ от държавата? Привърженик съм на обществения сектор. Мисля, че е абсолютно задължение на държавата да подпомага културата на страната, заедно с градовете, с общините, но държавата трябва да дава замах. Това не пречи да има меценати. Тенденцията днес е частният сектор да взима все повече територия в културата. Аз лично не съм привърженик на това.